може би трябва да тръгнем от малко по-далеч. Когато реално погледнато започнеш да правиш нещо значимо, т.е. нещо, което по някакъв начин остава отпечатък. Т.е. не е нещо, което го пускаш в целия шум, който ни заобикаля по принцип, и то е нещо, което очумява за някакви дни. А когато е нещо, което остава отпечатък, т.е. когато хората се замислят, те се сещат за това нещо, има супер много хора, които наистина се кефят на това нещо, които те подкрепят, които ти пишат безкрайно дълги имейли или пък идват на място, които казват просто ево за това, което правиш. И неизменно има и хора, които не те харесват, хора, които не са готови за промяната, хора, които им е било много добре, така както са си били 20 години назад, примерно, и така нататък. И те казват, еми, всъщност, мене си ми е добре, толкъв е, дето е дошъл тук, ще ми развива автомобилния бранш. Това е също нещо, аз съм много, много добър пример, мога да дам. Старите хора, бабите, дядовците, нашите баби, дядовци, когато почнат да навлизат масово мобилни телефони, компютрите, интернета и така нататък, и те какво почнаха да правят. Имаше някои от тях, които казаха, ей, всичко се развива, много е добре, младите, дайте ние ще се научим, и почнаха и те малко по малко да се учат. Обаче масата от хора каква беше? Те на младите изпиват им мозъка, тук само в телефоните гледат и така нататък. Един хейт, който реално погледнато всички знаем, че телефоните, интернет е нещо хубаво, но пък има голяма част от обществото, която не възприема това нещо и предпочита да го хейтва, отколкото да го ползва като технология. Това нещо се получава също и с всяко нещо, което реално погледнато остава отпечатък, както казах. И както има хора, които го обичат, така има и хора, които не го обичат. Аз супер много се радвам, че има хейтери. Защо? Защото те са реално хората, които ни спестяват супер много и пари, и ресурси, и усилия. Защо? Защото ние по принцип харчиме огромни бюджети, за да стигаме до хората, да им кажем, че правиме нещо. А това са пък едни хора, които ни хващат и макар негативно, те почват да ни разпространяват и съответно хората да разбират за нас. И без значение това, че хората са чули нещо лошо, те си казват, еми, нека да видим всъщност какво правят и ние да си прецениме дали това, което сме чули е окей, или пък човек прави нещо, което наистина е значимо и трябва да се види. И реално погледнато, ако вземем супер успешни хора, които правят различни неща, дори се сещам в момента за един пример, който не знам дали уместно да дам, Азис, който реално погледнато, той е може би един от най-хейтваните изпълнители в България, но той как се разпространява точно през негативния маркетинг, т.е. абсолютно всички знаят кой е Азис, дори да питаме най-забутаното село, дето телевизия и ток не са имали от 35 години, примерно, и там само всичко идва с пощенски гълъби. Някой от пощенските гълъби е донесъл писмо, на което пише кой е Азис, примерно, и питаш там хората и знаеме го, Васко, знаеме го, той е наше момче. И така, общо взето, хейтерите са хората, които постоянно ни спестяват, обичаме ги безкрайно много. Кефиме се на всичките неща, които пишат във форумите за нас, тъй като реално помяна това си ни е безплатна реклама, която се индексира от Google. Идват супер много клиенти от там, така че ние лично преди в началото на развитието на DAS Auto Service имахме теми с реклами там, качвахме обучително съдържание, обучавахме хората и така нататък. Във времето видяхме, че там хората, които са адекватни, вече не седат по формите. Има чисто нови медии, като Facebook, като YouTube и така нататък. И там са останали само хейтерите. Хората, които
винаги нещо им е криво, хората, които реално погледнато, когато се зачетем вътре, виждаме, че те се опитват да променят фактори, които няма как да се променят, като ов какво е времето навънка, ов тази държава, реално погледнато нищо не става в нея, ов тук само еди какви си хора имат пари, политиците и така нататък. Така че, общо взето, там масата от хора е хората, които са превърнали. Това не е автомобилен форум вече. Това е форум, който са се събрали някакви хора, които карат някакви автомобили и просто предпочитат да си хейтят всичко, което съществува, което е супер добре, защото знаеш реално погледнато къде е тази таргет група и когато ти трябва, с различни насочвания, ние успяваме доста добре да овладяваме този таргет и да го насочваме на някъде. Тоест, сега правиме събитие, някой човек, който има реално юзър в конкретния форум, който е близко до нас, просто мята някакъв линк там и казва: ето, вижте ги тия пак еди какво си правят тук. И то се почва един хейт, примерно, който е 5-6 страници, почва се споделяне на това нещо. И супер много хора разбират за събитието, което правиме. И супер много от тях си купуват билети, което реално погледнато спестява огромни бюджети. Дори тези хора, които хейтват, те не знаят колко ни помагат всъщност за това нещо. И така, общо взето, хората, които, както каза и ти, които карат Porsche, всеки един може да влезе и да види това, което правим. И реално погледнато да си изгради собствено мнение и да види, че за да имаме такъв огромна таргет група и съответно клиенти, които са ни се доверили в портфолиото ни, реално погледнато най-вероятно не правиме нещата, които пише в темите, в форумите. А пък и почти всички собственици на среден и висок клас автомобили, те не си губят времето да четат по форумите някакви неща. Самата мас медия в момента и разбирането на потребителите за нея е построена така, че те предпочитат да са на място, на което има снимков и текстов материал, тип Facebook, който може да се скролва нагоре-надолу и сега напоследък наляво или надясно. Така че, общо взето, в момента това е съдържанието, което консумира потребителя и му е приятно да го консумира. Така че съдържание тип форуми не е случайно форумите умират като платформи, защото те не са съдържанието, което потребителът очаква и търси в момента. Така че общо взето не е случайно кадърните хора от форумите в момента са в Facebook и съответно другите платформи.